Това е горната част на чаршафа. Един път се сгъва така. Това е дупката. След това дупката отива навътре така. Някъде около 2/3. След това още веднъж по този начин. Като от страната, от която дупката е по-близко, се прави маншет, за да покаже къде е дупката. Така. Това е маншета. След това целият чаршаф се сгъва на две и се поема от единия човек, от страната, където е маншета, и се поставя на чиста маса с чаршаф и се започва от другата страна, откъдето не е маншета, и се сгъва на 3. Един път, втори път, трети път. Маншета се пада от тази страна. Ето го всъщност. И се поставя с сгънатите части надолу в барабана, за да може, като се извади с инструмента и се вижда къде е маншета, и се лови за маншета, и целият чаршаф се разгъва. Сега за другия чаршаф почти същото е. Сгъва се на две. След това на още един път така. И след това пак на две. Тук не се прави маншет, за да не се обърка с чаршафа с дупката. Прегъва се от двамата човека и вече го поема единия, като се започва. Един път, два пъти, три пъти. И пак с прегънатите части надолу. И като се и вади, се хваща и се разгъва.